И между другото, като се връщах от дрифта, след Никита пак ми минават през пътя. Сега пак още ти се претя. На, таят. Стой, стой, стой. Сега се кача при Сега тебе. някой да мини. Такъв бул ще отегля. Каква стопалка ще отегля? И как е възможно насам да валя 40 въпроса, докато снимам? Това е гадно. Ласко, за кой искаш да се кареш? Ари, Чай. да прашам. Преди склата, че канте. Аз имам малко. Аз имам с кем мислиш, че виждам, брат. Добре. Фейл. Абе, ти ми... Ме дразни. Много рано. Мълчи. Нищо не съм казал. Мадео, хачи ли? Пак много късно. Маймуно! Вусет се пише то се. То се пише вусет. Ще не отброса. Я чай малко. Не си виноват. Те ям. Махайца! Няма стане. Какво? Знам аз. А? Казах няма стане и... Пашка! Маймуно. Ти бурица на един на тебе, бе. Омага, бе. Аре, бе. Ко се боде, коко? Само седя, Тивията. защото съм до колата и камерата ми е по-навътре. Аз само съм застанал, тъй като ще убия. Ти кажеш, аре, и само те виждам как скачаш над мене и го се хвърляш на нея. О, компютъра ми нещо багяса. Давай! Шо? Де я знам аз. Откакто включих Steam направо. Влизаш и излизаш. Къде сте ви, бе? Сошите. Почти. Пиши ми сървър, нещо си close. Ау! Сега ще си на... Не бе, на хик съм. Еми... Не знам. Нещо от ската са направи. Чакай, тля в някой друг сървър. CS Digital. Аз не мога да влизам там. О, боже. Като мадраза тяхо друго да правя. Сега влиза кадър. Ейте. Добре, майка ми. О, боже. Ако е? Всъщност има мод на Digital. В момента просто има съвсем леки промени. Мисля, че само по предницата. Аре, ти за курси го снима той, бе! Снимах го. Малко по стоповете е променено, по фадовете и по предницата. Защо имам толкова Като силно? с пожатната. Ще ти кажа с пожарна, ще отида при теб. О, стига, бе, нещо сам па ми... Багесал. Сега сте с пожарни, де сте пожарни, не ги са. Те преди малко бяха с туризмата. Сега с пожарни. Купат. Бустат Някакви са смотани. Пресечни ги. Кой са? Анте. Автомивка ли ти прави това? Не, автомивка. Това е живота, бат. Ти снима ли го по нея? Да. Yes. Виж ги колко е! И аз сега като... Само да очаквам. Къде ти реването, бе? Ей! Ей, бе. Ули! Шко ста? Анде. Ау! Аре!
А, А, ще се примля, аля. Накрая ще ти помогна. Виж го, да, а и те са прави. Стой. Не може да изляза. Излязох и ми лагна. Лагна ми всичко. Те. На кой са език прави? ти знаеш? Еди е Да. прави. Елате ми. Чай неща тебе. Елате ми, елате ми. Гледай сега. Нарочно ли го правиш? И гледай да не взема дъмпера. А, не. Ето е най-якото. Ще правим. Те! Моля, хубаво, че бях с ниска хлора. Офа ще игра Pink Panther. Олдскул, а? И какво? Какви Пошъл да беше играеш, те са? бе. А? Какво си шал да играеш? Pink Panther. Розовата пантера е. А, Какво са? Ела ми, ела ми. Ти не знаеш моята тактика за преобръщане на коли. А, тук е ли? Да, ето. Где, лети беше яко. где как купила то се? Копи-пейст, а? Я само, где сеш? Ух, че го премазах то се. Аз се чувствам като в... Бау! И колко остана там? Чувствам се като ти го беше бързясно. Как мина под него? Те як че. Бегай, бегай, бегай! Ще мина през тебе и ще мина да разгаза него. Къде отиваш, ей? Той е с полицейския скин. Вкъщи. Ние на год? Ей, Аха, къде бе? човек само. Навдигна ми се камиона и някакъв съседи отдолу мина. Ето се даркам. Бързо, бързо, бързо. Тя е даркан ли е? Ако снимаш и звука, ще бъдеш също як. Аз стигам. Ей! Остави! Мале! Къде тръгна? И аз се че сега ще отида при този деса, като ти е поставил, така, точно си бил ти. Егде! Обърна тя! Тя е то с фалкан, не фалкана ми, даркан. Как го обърна? Бе! Къде бе? Къде бе? Тук има някой. Бързо ела бе, блъскаме този смешник. Ей, той са тия протива. Къде бе? Ей! Але то под него мина. И още един. И още един. Още единия бях аз. Да, видях. Какво става тук, бе? Ако Супер снимаш корал. звук, ще бъде яко. Записваш ли звука? Да. Ти може да качим като епизод. Аз без съм писал музика. Fuck. Help. Флип. Мар, то сняш живот. Кой? Този дед го газихме да сега. Каме. Бърз. Ау, как скочи. Да, като на рампа. Иде. Убил го. Yes, Who's the Как boss прави? now? А. Рейп. Аз в принцип с хидравликата са кефа. Ела го изчакаме от къде. Дали пак ще дойде? Ама ти изключил ли си чата или? Да, изключил съм го. Ясна тъй. Той може през цялото време да ни е писал, ама ни... Колата цветъри с ме... What? Какво? Чая. Пимп. Анте. Остай. Няма бъде. Чаден. Как му беше името, е? Не знам, нещо друго беше. Тус как експлодира, човек. Едно светло си не беше. Човек само този пред очите ми експлодира. Аз минах до него. Видях, че гори към бага.
Ама аз даже не видях, че годи. Оф, не ми трябва този монстър. Ще правя стънтове. Инферно се взява. И не мога да разбера защо ми лаги толкова. Не съм записваш. Да, записвам. По принцип ми бъде с 60, докато записвам пък сега... С кое? С 60 фокуса. Докато записвам пък сега съм с 40. Ти ли си? Как бързо? Как стана? Как бързо? Вляза ли, Вляза ли? Още малко за кой влезеш по този емулатора. Майка ба. Оп. Ейхе. Колко делали. Лева апе. Съм фиж. Къде е? И Къде е? на лева апе. Ета. Не си. Драконе. Ех. Още един стънт. За пенките. Видял ме! Да. Де бях супер тебе. Че са цапна. Коя е сега? Пиши ми името. 28. Пиши ми името. По-лесно става. Викам сега ще кажа, че издръжте точно ще остана пред тебе. Сова чисто като пиям. И къде е въобще? Дракане. Той не е бил дракан, той е бил дракан. What the fuck? Не е от ракъм. ФНЗ. Не, този до сега го гонихме. Не. Морис. Където иде. Че са тя окачена? Може да? Дух. Добре, значи той е бил следващия епизод. Чао.